бъде по-силен от теб. Обичам. Честит рожден ден, Чичо Кабзи! Да бъдеш здрав, щастлив и всички мечти ти се сбъднат. Весело изкарване и нямаме търпение да те видим много скоро. Чао! Бай-бай! Чиче, Аре, Кабзи, жив и здрав. за много години, жив и здрав. Всичко най. Здраве, щастие и много късметно. Любов. Любов. Поздравяй. Ай, лек. Днес рожден ден празнува бялата Златка. Да си жив и здрав и вече да не бъдеш толкова як, защото лично мен ме дразниш зверски много. Искам да почнеш да броиш косми от ушите, а не плочки по корема. За жалост записах страхотно видео, обаче след това прочетах инструкциите. Кабзи малче, пожелавам ти здраве, устрем, сила и смисъл. Само напред и нагоре. Сега, с цел запазване на добросъседските отношения, се налага да ти правя клипче за рождения ден, вместо да подам жалба за вличане и рекет. И само ти си знаеш колко заслужаваш клипчето. Честит рожден ден, да си жив и здрав и всичко най-хубаво. Честит рожден ден, Кабзи! Искам да ти пожелая да бъдеш все така земен, удохотворен, забавен, търсиш дълбочината и оценяваш интелекта. И съм много радостен, че имам възможността да комуникирам с теб и да съм заедно в твоето обкръжение. Живо здраво, брат ми! До скоро! Че, жив и здрав да си. За много елета, както се казва. Все така хумористично настроен, но все пак да приемаш и хумора на другите. Така както те приемат твоят прекрасен хумор. Честит да бъде този ден, в който Кабзи е роден. Кабзи, голям човек си, не само заради външните ти показатели, но заради огромното ти добро сърце. Бъди жив и здрав, приятелю, и вярвай си. Чичо Кабзи, честит рожден ден, жив и здрав да си. Винаги толкова мъдър да ни поощряваш с клипчета в групата. И най-много ти пожелавам един ден да имаш бицепс като моя. Честит рожден ден, Кабзи, си жив и здрав. А все така необикновен, все така готин, все такъв пич. И каквото искаш да се случи, човек. Честит бъди! Чичо Кабзи! Желаем ти здраве! Но здравето е твоя отговорност. Бъди все така обичан и обгрижван и запази неповторимата си автентичност. Обичаме те, другарче! И младеж, бъди жив и здрав. Всичко най-добро. Малкият вкъщи само да те радва. Това е от мен, че няма да почерпиш, после аз трябва да го правя цялото това. Айде, жив и здрав. Адаш, честит рожден ден. Бъди жив и здрав. Смятам, че другото го имаш. Това са твоето семейство и верните ти приятели. Радвам се, че съм един от тях. Какво да ти пожелая? Моля леко да намалиш Instagram видеята, защото благодарение на твоята мотивация се налага да работя до късни вечерни часове. Ето и сега почти тъмно, аз все още съм на работното място. Радвам се, че те познавам. Весел празник! Ще бъде трудно. Пожелавам ти да не губиш човека, който си. Винаги да раздаваш от голямата си душа. И ти пожелавам, Алекс, и ти пожелавам да настъпи момента, в който ще имаш възможност да разговаряш както баща и син. Честит рожден ден! Значи, по 5 не даваме. Айде, хващай, снимай ми и после ще подходиш. Чичо Кабзи! Кажи. Честит рожден ден, жив и здрав да си. Спия на уиски без тебе за тебе. На здраве и те чакаме.
Чичо Кабзи, честит рожден ден, да си жив и здрав и все по-здрав. Все по-здрав. И все пак, може тази година малко и върху мобилност да се фокусираме, но все по-здрав. Здравей! Разбрахме, че има страхотен празник. Радваме се за тебе. Честит рожден ден. Желаваме ти от все сърце да бъде все така всеотдаен, позитивен, силен, да се справи с всички трудности в живота и много се радваме, че сме част от твоя живот. Весел празник, приятели! Чичо Кабзи, да си жив и здрав, братле. Пожелавам ти всичко най-хубаво и да го живееш този живот, не му се стрескаш. Дай смело напред. Има много невероятни неща, дето чакат да се случат. Здраве! Чирада Кабзи, пожелавам ти 100 кръв, 100 броня, въпреки че ти май вече си на 200. Много съм благодарен за това, че винаги ни разсмиваш, сполутяваш ни и винаги може да се разчита на теб. Честит рожден ден, братчето ми! Честит рожден ден, Чичо Кабзи. Чичо Кабзи? Чичо От Кабзи. малкия, От малкия. от големия и от най-големия. Бъди жив и здрав, все така забавен както си бил и до момента и ще видим дали ще има подарък. Чичо Кабзи! Честит рожден ден! Да си жив и здрав! Кабзи, братле, пожелавам ти да си жив и здрав, да си използваш времето и силите да изградиш спокойствие за тебе и за близките ти около тебе. Всичко най. Happy birthday, Kabzi. Please stop the steroids. Чичо Кабзи, честит рожден ден, жив и здрав, моето момче. Половината от гадното мина, сега остава по-гадното. Честит рожден ден, Клечо! Да си жив и клечав! Честит рожден ден, Кабзи! Много здраве, щастие, късмет и повече креатин и протеин, защото не ти стига. Кабзи, цялото семейство категорично мислиме, че си слабичък и трябва малко да заякнеш. Поздрави! Чиче, честит рожден ден, ти си следващия. Чичо, каза ми, че ще ти рожден ден, обичам те.